Kako brzo se dviži! Da! Wow! Толкова ме се зави свят! Мисифо, защо ме убеди да дойда тук? Защото изглеждаше много забавно! О! Завива ми се свят! Ой! А! Ой! Ауа! Помощ! Помощ! Спокойно, Плъх! Ще ти помогна! Ай! Знам! Можеш да се качиш и аз ще те хвана! Не, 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 не! Всичко е наред! Всичко е наред! Мога да се кача и да те сваля с въже! Какво мислиш? Не, не, не! Знам, имам по-добра идея! Ага! О? Какво е това? О! А? От кога тати е станала пожарникар? Спешен случай! Спешен случай! А? О? Мисифо? Да? Да? Ще бъда там! О! Какъв е проблемът, Мисифо? Има проблем с Плъха! Но, Мисифо, не мога да се кача там. Страх ме е от високото. Моля те, помогни ми! А? Добре, тати, дай ми въжето. Сам ще се изкача. А? Но някой ден ще трябва да ми обясниш как те е страх от високо, когато летиш на вълшебна метла. Ха! Ха! Ногти в действие! Аха! Аха! Толкова страшно! Не се тревожи, Плъх! Скоро ще си в безопасност! О! Уау! Благодаря, тати! Ти ме спаси! О? А, но аз бях! Огън! Пожар! Пожар! Огън! Пожар! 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 Ай, ще трябва да изгася огъня! Да, вече няма пожар! Да! Ти си най-добрия пожарникар, когото познавам! Благодаря, сестрички! Помощ! Благодаря, че ме спаси, приятелче! Помощ! Някой да ми помогне! Аз съм в капан! Господин Мони се нуждае от нашата помощ! Не се притеснявайте, господин Монин. Пожарникарят тати вече е тук. Малката ми сестричка ще ви спаси. А? Ой! Ай! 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 Супер високо е! Не мога да го достигна. Тати, трябва да използваш стълбата. Благодаря, Мисифо. Така е много по-лесно. Добре! Помощта идва! О, не! Сега всички сме в капан! Не всички! Все още Мисифо е тук! Мисифо, моля те! Помогни ни! Спокойно, приятели! Идвам! Ха!
Благодаря ти, метла. Да! Благодаря ти, Минсифо. Благодаря ти много. Ти си страхотен пожарникар, Минсифо. Еха! Благодаря ти много! Ето, Минсифо, това е за теб. Да! Благодаря ви, приятели мои! Не забравяйте да се абонирате! Дачи! Ай! Надявам се да не ме види! Минсифо, къде си, мило коте? Ай, тя идва! Моят вещерски нос ми казва, че тук има скрито коте. Пип-пип-пип! Пип-пип-пип-пип! Тихо, птиче, или тя ще ни намери? Приближавам се по-близо и по-близо. О, не! Тя ще ни хване! Пам! О, не! Ай! Бягай, коте! Все пак ще те хвана! Ще те сложа някъде, където ще си в безопасност. Тук ще си добре. Пам! Помощ! Тати, спри! Вече не искам да играя. Не, сега е мой ред, така че ще продължим да играем. Не, няма да го направя. Пак се провалих. Ай! Къде да се скрия? На какво играеш, Минсифо? Бягай, скри се преди тя да те намери. Какво? Защо? Хванахте! Няма време за обяснение. Бягай, Пеперудо! Спаси се! Нищо не разбирам. Какво стана? Отново съм бебе. Съжалявам, не мога да ти обясня. Тати, спри! Умолявам те! Бягай! Хванах те! Хи-хи! Пам! Мау! Не! Най-накрая тя ме превърна в коте! Най-накрая! Колко сладко! Сега можем да играем на майки и бебета! Топка! Леле, много плачеш! Да видим какво мога да ти дам, за да спреш да плачеш. Виж, Тачи, красиво цвете! Психо! Не, болят ме ушите. О, малък паяк! Виж, Тачи! Бокли! А
Не, тати, не, събуди се! Не можеш да спиш, имаме нужда от пръчката ти, за да се върнем към нормалния си вид. Хвани ме, ще ти помогна. Хайде, тати, изправиш се страхотно. Тати, хайде! Пеперуда! Не, тати, хайде! Ти се качи първа, аз ще ти помогна! Хайде, нагоре! Справиш се страхотно! Хей, не виждам нищо! Моите малки ушички, тати! Краката ти са толкова миризливи! Пеперуда! Там! Внимавай, тачи! Хванахте! Ох, какъв страх! Хайде, малко остана! Ау! О, боли! Хайде, тати, направи ни големи отново! Тати, моля те! Не искам да съм бебе! Пам! О, най-после отново сме себе си! Уау, слава богу! Каква шегаджийка си! Ура! Юпи! Трябва да трансформираме и нашите малки приятели! Ой-ой-ой! Толкова съжалявам! Бим, бам, бум! Пип-пип-пип-пип-пип-пип! Леле, колко ядосан беше! Нищо чудно, тати! Бим, бам, бум! Бим, бам, бум! Бим, бам, бум! О, най-накрая си върнах крилете! С Богом, Мисифо! Ой, нищо не ми каза, но също е ядосана. Това не е изненада. Тогава ще отида и ще ги помоля за прошка. Добра идея е това. Ти краем на топка. С главата си, тати. Ето. Ой. Гол! Юпи! Ой, тати. Какво направи този път? Опа, Мисифо! Това беше пръчицата! Ха! Не забравяйте да споделите! Тати! О, кой може да е? Сигурен съм, че е Лили. Маси, какво правиш тук? Здравей, тати! Току-що получих магическа поща, но изглежда, че е за Мисифо. Но аз поисках пиратско приключение, а не е лист хартия. Благодаря ти много, че го донесе тук. Няма за какво, тати! До скоро! Добре, да видим какво е това. Няма да е интересно. Това е просто рисунка. Хайде да я разгледаме. Това е пиратски остров. Какво е това пиратско приключение? Това е рисунка. Това е вълшебна карта. Разгледай я внимателно.
О, вау! Движи се! Виж, има кит! Еха! Китът ме оплиска целия! Чакай, виж! Еха! Здравейте, приятели! Добре дошли и на двама ви в пиратското приключение! В това приключение ще пътувате до магически остров! Където ще трябва да търсите дълго и упорито, за да намерите скритото съкровище на пирата! Йей! Пиратско приключение? Да, да, да! Но как да стигнем до острова? Манички, манички! Миниатюрни ще станете и през картата ще влезете в пиратското приключение! Вау! Успяхме! Юпи! Добре, приятели! Сега трябва да влезете през пещерата! Желая ви успех от тук нататък! Ако имате нужда от нещо, просто ми се обадете! Изглежда наистина много тъмно вътре в тази пещера. Ела, Мисифу! Сигурна съм, че не е толкова тъмно! Казвам просто да се върнем на плажа. Хайде, Мисифу, скоро ще се срещнем с пиратите. Да продължим. О, уф! Нещо се заклещих тук, тати! Не се тревожи, Мисифу. Мога да ти помогна. Просто започвам леко да се страхувам. Тати, тати! Къде си? Не те виждам! Спокойно, Мисифу! Тук съм! Какви са тези очи? Какви очи, Мисифу? Тези! Оф, сега сме в безопасност! Почти стигнахме! Почти стигнахме! Имам чувството, че отново ни наблюдават! Бягай, Мисифу! Бягай бързо! Бягай! Къде сме, тати? Не виждам пирати наоколо! Не се тревожи, Мисифу! Ще ги намерим на време! Виж, красиво е! Виж, тати, сигурен съм, че това е пиратска следа. Пише, не пипай! О! Вау! Удивително! Толкова е голям! Виждаш ли, най-накрая намерихме пиратския кораб. Да се качим ли? Разбира се! Толкова е красиво! Виж, тати, още една следа! Това е страница от книга. Предполагам, че трябва да я намерим. Е, никъде не виждам книга. Да видим, тати, да слезем от тук. Да, да видим, да видим! Виж, тати, това е капитанската каюта! Виж, Мисифу, има книга! Да я отворим! Виж този вълшебен ключ! Сигурно ще отключва съкровище! О, ето го! Там!
Нико, намерихме съкровището! Нека го върнем на папагала! Ще тежи много! Виж, Джак, някой краде цялото ни съкровище! Юпи! Тати, най-накрая идват пиратите! Какво правите с нашето съкровище? Върнете го! Съжалявам, много съжалявам. Просто си помислихме, че може би... Тачи! Тези пирати започват малко да ме плашат! Трябва да кажа, че и мен ме плашат малко, Мисифо. Ще ви накараме да се върнете по дъска на такулите. Давайте, ходете! Наистина мислех, че пиратите ще ни бъдат приятели. Папагалче, папагалче, помогни ни! Виж, Мисифо, нашият приятел папагалът идва при нас. Папагалче, идваш да ги спасиш ли? Е, тогава и ти върви по дъската. Наистина ли? Е, тогава ще ви превърна всички в мишки! И превръщам вашето съкровище в бомбони! Сега нямаме съкровища, а на всичкото отгоре се превърнахме и в мишки. Горките малки момчета, сега ми е мъчно за тях. Ако обещаете да се държите добре, ще ви превърна отново в пирати. О, да, да, обещаваме, обещаваме. От сега нататък ще се държим супер мило. Блести, блести, пръчице, да се превърнете отново в пирати и да се държите наистина добре. Благодаря ти, тати, благодаря ти. Можеш ли да ни простиш? Да, разбира се, че ви прощаваме! Е, поздравления! Завършихте приключението! Заповядайте! Това е специалната златна монета, която ще ви помогне да излезете от острова! О, благодаря ви много, господин пират! Сложете лайк и се абонирайте!